Здрасти, как си? Добре, по задачи. Барбутов горе ли беше? Здравейте, за господин Барбутов. Ого, здрасти. Как я караш? Чия ли? Да. Водичка само благодаря. О, не. От Турция ли си ходили? Не, лифтите и праща всички правилници. Супер. Някакви суди на всякакъв тогава. Тук винаги половин година, не знам, 20 седмици ще има бакалавър. Да. Добре, след отпуска, нали знаеш, чакате с това неща. Още се адаптирам. Къде ходи? В Гърция. Да. В Наков си един остров надолу. Беше много готино, но Някакво време беше и аз. Бях горе по разпровал там, не е враснал. Супер. Ще е миналото един специална къща и ремонтира и тази нещо обзето, че там са говорили и с Петър, и с Първанов и трябваше да се видим да пообсъдим дали ви трябва някаква подкрепа, ако ще правите, дали искаш да ти разкажа как работят ще те помагат реално на младост и на дружба в момента с поръчките, защото много бяха забатати, особено там по Певело, многофамилните, пък и разни други по 107. Не знам, че ти имаш някакъв екип вече горе-долу изграден. Да. Ама ако искаш, знам, че се виждали, питаме, ако има нещо... Сега, директно съвсем... Мисля, да се видя с тебе, защото... Аз не сварям директно всичко, което някакъв сме говорили. И с моята като говорим, има 2-3-4 фирми, които ни помагат на партията, сега даряват рефилер за ясен и така нататък. Ние гледаме, някъде има къде да ги побутнем. Едната е, ти го познаваш, Боби, който мисля, че строи залата в момента, арт-строи. Другия е Жоро Николов. Жоро Николов се работи в Заечки, това от Алп. Да, от Алп. Да, и така нататък. Аз мисля в негова фирма. В фирма, с която работи. Заечки. Коя е фирмата? Заечки. Окей. Благоевградска. Разжигна такива. Сега, никъде, на всички някъде съм казал, те, като ние правим квадрация, никъде никой нищо не обещаваме, явяват се, никъде нищо не е на всяка цена. Ако примерно цената им е 600 от 7 кандидати, няма как да стане. Няма никой да прави сенсия, да изгърми 5 фирми, да стигне до 6-тия и така нататък. Но ако можем да ги включим или да са някъде там, правим нещо за тях. Сега те как... други фирми има ли? Има 3 или 4 общо. Имаме Заячки, имаме на Боби, т.е. с 2 фирми. Има, ще ти кажа, още 2 има. Боби Беширов, да. Той е с Арстрой, с Марпор, с Electricity. Сега, ще кажа кой още в момента къде Стратов правят на мен един обект. Те също ще подават на рамото, ще помага. Няма някакви твърди условия, които някой се е разбрал. Сега горе-долу на другите места, половината, примерно, в твоята администрация, който има нужда там на твоите разходи, половината за партия. Като някъде. Това не е нещо фиксирано, твърдо, ако искаш нещо да помагат, те си имат там някакви разходи, които им трудят. Няма нещо. Те се разбираме 5-6. Иначе тези и Петър, те изправят цялата документация, после влизаш или в комисия, ако ли вкараш, изкарва протокол с решение. Някой ми беше казал и стажьор Николов на Султанова. Да, на Татьяна Султанова, този мъж е Стефан Сивев. Сега Стефан, 5-6 обекта сме предлагали, сега ще не му харесват. Реално, само малко изключи да забравя да спомена, ама той не иска енергийна ефективност, не иска блокове, иска само нови, ама примерно бяха предложени нови, те па не му се харесват цените и сега в момента че с него скоро да се говоря. Но по принцип също. Той също става. Но пак ти казвам, аз примерно моите, аз съм 12 обекта, мисля, че Боби и това са взели 4 от тях.
или 4 или 5. Това са такива, които ти възлагаш. Да, 4 или 5 общо са, след 8 изконтролира в останалите, просто не е могло сега, като примерно 9 кандидата практика, за примерно едно проучилище с 400, което беше и Боби сега беше 8-та цена, сега няма как да стане. Един пусна цена, сега не мога да изгърма. А ти само по цени ли ги пускаш? Някои по цени, някои сега накрая имах и на методика, на първотред. Различно, както се разбере, така ще ги пуснат. Методика е по-чисто. Да. Това е, ако искаш да ти помагат, влизат, включват се и така. Не, аз искам да разбера, нали, това по линия на партията ли идва? Не, смисъл, сега това е всичко е синхронизирано с Модев. Мисля, си говори с него, това работа да го води в момента. Няма, пак ти казвам, той има срещата, моето беше, нали, писаники, това са някои фирми, които по принцип ще ни помагат или са ни помагали в годините. Искаме да направим така, че да имат добри условия да бачкат. Като няма нещо фиксирано, аз ти казах около 6% от това, което сме се разбрали с тях, като те вече, като вземат поръчката, ще дадат за издръжката на партията половината, другата половина за твоя екип там или каквото имаш. Виж сам, ние не сме работили по този начин. Знам, не е оптимално, но пак така не е нещо, не е тип герб. Да вземеш това 20% аванс просто няма, не ти го Не мисля, там е това. Нито пък има пред нито някой от партията го настоява за това нещо. Мисъл, реално аз предоставям, какво стана, аз изградих тук един капацитет с Петър и още някой човека. И Иван ме помоли, отиди да им помагаш. Кой? И Модев ме помоли да помагаш на Младо, защото бяха най-закъсали с непуснати много поръчки. И отидохме да им помагаме. Ивайло си каза, тук направете ми това Хикс и Z, другите си ги правя само аз. За всяко нещо, нали, се знае кой работи и така. Въобще няма, пак искам да не разбираш грешно, няма някой изнудване, няма включване, няма такова, няма, никой не направи свинщини. Добре, в смисъл, може да ги координира тия работи. Чисто нашето ядро, партийно, лидерско, те какво очакват от мода? В смисъл, как... Нищо, мисъл, примерно сега, давам ти един пример. Един от изпълнителите, които още не си взел парите на специална поръчка, плати кампанията за Ясен. С Иван си ги преговориш сега, кой точно какво знае по веригата. Не, виж, аз не искам, нали, няма да говоря на тази тема с никой от лидерите ни, защото няма смисъл. С Иван може да си говориш. Въпросът е нали, дали това по някакъв начин е съгласувано и има някакво одобрение за това нещо. С Иван си говори. Ти нямаш представа. Не, виж, Иван ми казва, метката ни е еди колко си хиляди и така. Аз говорих с Лена, като ми дадох тези обекти, като ви говорих с Лена, викам, кажи ми нещо, трябва ли да знам. Преди това. Нали, дават ми се обекти толкова милове. Тя каза, не, от моя страна няма нещо, което ти трябва да знаеш, първи, каквото ти прецениш. И след това, като проведох такива разговори с Иван, той каза, ви сега, имаме фирми, които ние трябва да им помагаме, ама не на всяка цена, не е за еди какво си, ако можем да им помогнем, те ще ни помогнат на нас. И това е. И буквално при мен е 30-40% от те, които са. В останалите случаи просто не може. Но може с Иван си говориш и направо с Лена, макар че конкретно на Иван, той каза, като някой спечели, той си ги дарява през някой НПО там на този Евгений Ангелов. Както и да е. Добре. Реално ти го гледай така. Аз не ти предлагам каквото и да е. От мене няма нищо. Аз не съм никъде по веригата. Не съществувам в този смисъл. Имаме един екип, който може да помогне с технически задания, поръчки, комисии и т.п. А вече какво се случва вътре, ти си решаваш. Да. Не, просто аз много съм помагал на партията, нали, с хора с контакти, с хора, които искали да помагат, директно съм ги пращал в
партията, съответно кампанията последната, която бях, супер много им помогнах и с организация, и с контакти, и с каквото се сещаш, с логистика. И просто, нали, тия неща, като съм ги координирал, съм знал някаква посока, нали, включително и с Лена, с Денко, с Кирил съм ги коментирал тия работи. И, нали, в такава ситуация просто не съм се, как да кажа... Да, аз да не ме разбереш, това не говорим за тук модела на ГЕРБ, които отиват и казват 20%. Защото идеята, нали, това, че ние супер чисто го играем честно и така. Играем не корупционно, всички изключително внимателно, защото всички не следят много и това разгледах. Идеята тук е просто да си вика в най-общия смисъл, поне тези, които на нас си помагат, да не ги гърмим, ако щеш го разглежда така. А пък те, пак казвам, няма нещо конкретно фиксирано. Те, ако след това като дойде време за кампания, се разчита на тях да ни ударят кампанията. Но до толкова е. Не искам да ме разбираш погрешно, не по никакъв начин на всяка страна. Аз предлагам екип, който може да си направи поръчките. На тях трябва да не се плаща. Това е. А пък те, пак казвам, няма нещо конкретно фиксирано. Те, ако след това като дойде време за кампания, се разчита на тях да ни ударят кампанията. Но до толкова е. Не искам да ме разбираш погрешно, не по никакъв начин на всяка страна. Аз предлагам екип, който може да си направи поръчките. На тях трябва да не се плаща. Това е. Вие всъщност в Младост и... Младост и в Искър. Като първо, в Младост ми правим блоковете, много тя по ПВО санирането и една детска градина и една училище, което е по член 113 в Искър. Една детска градина, е по-малка, защото да не се занимавам с тях. Но ти го разглежда като екип, който може да ти помага с това да си издвижи бързо документация, защото понякога е много тегло. Пък вече какво искаш да стане след това, абсолютно ти си решаваш. Нали? Ти мога на екипа да кажеш, ето, примерно, което ви похерява една комисия или колкото там някакви граждански договори, изкарайте ми най-ниската цена наистина, или изкарайте ми еди кой си, или изкарайте каквото балансирано решение, каквото искаш. Добре, ако се явят една брой кандидати, мисля, вие си говорите само с тези, с които ми спомена? Или... Не. Мисля, ако се явят, при практика, ако се явят, една поръчка, детска градина, Бялце, 2, 3, 4, 5, 6, 7 примерно. И нашия, ако някой, който примерно ти казва, Боби е тук. Ако Боби е тук, се вижда тези документи добри ли са. Ако имат пропуски, комисията ги отстранява. Заради пропуските и печели този. Ако документите са имперфектни, те си отиват си на някакъв тях, нали преглежда се как. Ако говорим за най-ниска цена. Ако гледаме след това, примерно, ако имаш техническо, сега, гледа се на това дали може да се повече точки, колкото от другите, за да има по-добър шанс. Ако цената му, като му дадеш 45 точки или 50 от 50 възможни, на това да 45, обаче на цената на този е по-ниска, пак той си печели. А вече имаш преди дали ако спечели някой друг, ходим да говорим с него, не изнудваме и няма такова. Сега в един от моите случаи бяхме отстранили един, който тръгна държали една от поръчките и те се видях с него и обзето му казаха, тук ако може да тегли жалбата и след това взе една друга поръчка по-малка, ама за начеталище. Защото там беше пък фаворит, просто едно, че му се даде и така. Няма, не е този модел, където ако искаш да станат нещата, даваш или не. Добре, тия пари за кампании, за такива работи трябва, така? Иван сега, както си говорим, казва, че издръжката в момента на цялата партия, всички офиси по областни градове и те подаме към 300 000 на месец. И сега пише за ясен, дигитално. Но тук, ако не искаш да водим по никакъв начин този разговор и кажеш, че имаш капацитет, няма да продължавам. Не е нещо... нали, защото сега с тебе се познаваме, нали,
някой да идва от твое име. В смисъл, няма лошо, аз и Жоро Николов много добре го познавам и така нататък. Въпросът е, че исках аз и за това, защото ние и тази седмица пускаме някакви поръчки. Той Жоро е един от тези, които идва да иска да се види с вас, да помага, но примерно и да вземе някой да работи някакво. Това е Жоро, но те са, пак ти казах, тук в Тава. Иван ми каза, кои са Стефан, той, Боби Вашилев. Да, той ни прави залата сега. Той е член, Боби е бил Делино. Беше председател на Общински съвет, ама той от ПП ли е? От ПП, да. Член е на ПП. Нещо бях чул, че от Да България. Не, от ПП. Член е на ПП, ама сега май напусна и Общински съвет там в Делино и напусна, за да, ако вземе някоя поръчка, той не знам. А вие как сте се спрели на него, смисъл, откъде го познавате? Или Модев, сигурно? Аз ако трябва да бъда съвсем откровен, Боби познавам преди това, защото преди това се занимава с строителство. И Боби познавам преди това. Ама реално тук сега, в който това, Модев не го представя. Това са тримата, които са ти достатъчно близки да няма някой да... Никой не ходи при някой друг, примерно, който си падне, не си някой, не го успра. Не ходи да иска нещо. Първо от една страна ще компрометира, да те хванат някой от тебе, мене, който идея в такива неща. Цялата щета за партията е много голяма идея. Пък не е правилно, не е модела, който... Да. И те за тия работи си трябват финансирането, сигурно сега и субсидията им е доста малка. Делят с ДБ. Да. Се напуснаха при офиса тук на Иван Сен, защото му е голям на... Има си нужда постоянно пари. Те тук в само щаба са 7-8 човека, които са на заплата. Това са и Венеция, така. Да, то страйки, който да поддържа нивото, защото иначе без хора няма как да се случват нещата. И то даже и по различните мирове. Аз не знам тия деца са сега координатори. Те всички са на заплата. Затова е идвал Жоро при тебе. И затова е този, мисля, Петър ходил да среща с... аз... Значи те обзето Петър по никакъв начин от него. Той идва ти казва, че искам да правиш тези 3 документации за тези 3 поръчки. Той ти прави документациите, ти ги подписваш, след това минава процедурата и обзето сядаш. Той ти казва, тук има 6 кандидата, тук има 5 кандидата, тук има 7 кандидата. Какво искаш да прави? Ти му казваш колко е реалистично, нали, някой, който такова иска да спечели, той ти казва съвсем реалистично или не е реалистично. Ако не е реалистично, действай както поред, както е фер. Тук може да стигне до страна някой, му липсва документация, но не може да стигне до това. И така, обзето се нещата си в твои ръце. А ти като си правил такива поръчки, има ли си проблеми там с другите, с обжалваници, с някакви... Аз имах обжалвания. Имах обжалвания и гордо ги поразрешихме. Мисля, примерно един, който ми жареше... Защото това също е притеснително, нали ти... При всяка ситуация може да има някакво обжалване, обаче да кажем... Това не го. Точно това ти го спомена, че да правим така. Мисля, да не отстраняваш, седнеш да си не защото това няма. Мисля, никой не печели. Те ще изкочат да ти жалят, някои те, които жалят, ще почват да измудат за пари, други ще стигнеш до съд и никой няма да я построиш. Затова ти казвам, че това не е начин, който реално мога да работи. Да. Добре. И основното ти го разглеждай по този начин. Ти не го разглеждай нито за тебе, нито за Модев, нито ти никой нищо не дължиш. Идеята е, че има екип, който може да ти помогне да усещаш да забързаш процедурата. Ако искаш, те ще питат. Искаш ли да приема възможност да го вземе Жоро, има възможност да го вземе Боби или има възможност да го вземе никой си искаш. Ти го кажеш, искам, те нататък вече ти си проведи този разговор, ако искаш. Според мен ти и с Жоро, и с Боби, и с това може да ти си проведеш разговор.
Добре. Сега какво бюджетвам? Че никой не знае. Никой не знае какво предстои, че колко часа да ще ходим. Ти ще дойдеш ли на оперативката? Виждаме се на оперативката, че ми извикаха стране. И аз нямам какво толкова много да кажа, ама кмета настоя нещо да дойде. Помагам с екипа, който се направил, това екип, който... Да, не, то... Защото не е лесно, като за първ път се сблъскаш и аз се сблъскам за първ път. Цялата процедура на обществена поръчка, подготовка на документация, затова тегли процедури. Вижте, за мен аз пак казвам, аз съм лоялен към партията и помагал съм по всякакви начини, но въпросът е за мен, нали, да се... винаги да съблюдавам законността и да останем верни на принципите, нали, за които сме избрани, защото нали, сме с заявки за нещо ново. ново. Както казвам, тук не е целта, нали, нещо да... Нито аз казвам пред нещо